На 6 януари, денят, в който цялата страна отбеляза 173 години от рождението на един от най-великите българи Христо Ботев, родолюбците от НФСБ отдадоха в Бургас почет на гениалния поет-революционер. Пред паметника му в Морската градина венци и цветя поднесоха народния представител от Национален фронт за спасение на България Християн Митев, областния координатор на НФСБ Антон Стоянов, общинските съветници на родолюбивата партия Милен Ненчев и Боян Дяков, активисти и симпатизанти, журналисти от телевизия Скат и сайта Десант. Гениален поет и революционер, който ни завещава на нас днешните поколения и на бъдещите, че не следва да щадим време и сили тогава, когато това е необходимо, за да дадем нещо на родината си. И смятам, че всички ние от Национален фронт за спасение на България следваме този негов светъл пример и безкорисно и всеотдайно работим за интересите на страната и на нашите съграждани. Считам, че всеки българин трябва да се чувства горд, защото това е една космополитна личност, която се знае не само в България, не само на Балканите, не само в Европа, но и по целия свят. И в тази тежка ситуация, последната година с застрашеното здраве на хората, считам, че този завет, който Ботев ни е оставил в неговото най-емблематично стихотворение «Жив е той, жив е», е изключително актуален в съвременния живот. Изключителен човек, който е дал път на България, дал е път на родината, за да може тя да прибъде във времето, дал е своя завет да стоят зад неговите думи и да не се предават в трудните моменти. Заради сложната противоепидемична обстановка и от съображения за сигурност, тази година нямаше организирано честване, свързано с конкретен час. Признателни на делото на Ботев бургазлии полагаха цветя и венци пред паметника му през целия ден на 6 януари.